Мой събеседник тази вечер, макар и виртуално, е Аркадий Шарков, икономистът с дълбока експертиза в сектор здравеопазване. Здравейте, Аркадий, как сте? Здравейте на вас, на вашите зрители. Чувствам се добре, надявам се и зрителите да са в добро здраве, въпреки така пандемията, тъй че желая здраве на всички. Да, всички сме притеснени, естествено, от растящия брой случаи на заболели от COVID. Какво се случва в болниците? Какво виждате вие в системата в момента? Това, което се вижда, е, че част от големите болнични звена, които първоначално бяха първата бариера още март месец, именно ВМА, Пирогов, както Александровска болница, започват да се запълват, част от отделенията вече са и запълнени. Това обаче не важи за всички останали болници, които са в системата. Тоест, България има около 380 болници, от които всички, които имат договор с касата, по заповед от Министерство на здравеопазването, би следвало 10% от своя капацитет да го заделят за пациенти с COVID. Ако е възможно, естествено, т.е. тук не говорим да се заделя капацитет, ако това не е възможно или ако отделенията вече са запълнени с пациенти, страдащи от други заболявания. Тъй, че към момента капацитетът не е запълнен, част от болниците в София са запълнени, това е факт, но това са най-големия мощен буфер, най-буферните звена. Като имаме над 2000 души в болници и като имаме, примерно, грубо говоря по памет, около 150 души в интензивни отделения, какъв е общия капацитет? Колко още може да поема системата? Към момента, поне и по думи на Министерство на здравеопазването и по думи на Национална здравноосигурителна каса, капацитетът се развива с динамиката на заболеваемостта. Тоест не можем да кажем, че системата няма да може да поеме повече. Напротив, към момента може да поеме повече. Въпросът е да не се стига до там. Нали? Въпросът е хората и пациентите да се пазят, както и да се спазват мерките, макар и те в случая да са по-скоро палиативни и по-мек характер спрямо това, за да не се създават и диспропорции в икономически план. Но като цялостно число е трудно да се каже колко. Сега в България болниците разполагат с над 50 000 легла. Друг е въпросът колко от тези болници, колко от тези легла могат да бъдат пригодени за пациенти, които са в тежка фаза на заболяването, или в средна фаза на заболяването, или в лека. Тоест тук също има динамика на този процес и това също трябва да се наблюдава и да се реагира на време, но от здравните власти и от съответно РЗИ-тата. Това за 10% от капацитета и за частните болници ли важи? Важи за всички болници, които имат договор с Национална здравноосигурителна каса. Сега, те по никакъв начин фактически не могат да задължат тези лечебни заведения да открият такива легла, но на база договорки между Министерството и частните болници, които имат договор с касата, има негласно споразумение те да бъдат разкрити. То май проблема не е в броя легла, а проблема е в самите лекари и в техния недостиг. Точно така. Ето тук е по-сериозният казус. Тоест системата ще поеме чисто инфраструктурно той голям брой пациенти, но въпросът е разпределението на медицинските лица и медицинските кадри в страната. Част от болниците имат от една страна застаряващ персонал, който е с и под опасност от по-голяма опасност от леталитет следствие на зараза с COVID. От друга страна, сега това е което март месец беше обсъждано, сега влезе в сила като предложение от страна на Министерството и от страна на някои болници, студентите 6-ти курс, част от специализантите и част от лекарите в други направления да дойдат като да спомогнат системата. Така наречени, те ги нарекха доброволци, но всички знаем, че думата доброволец е ако човека сам реши да отиде. А ако е помолен да отиде да помага, то би следвало този труд да му се заплати спрямо съответно договорката между лечебното заведение и спрямо договорката между Министерство на здравеопазването и съответно индивида. Ама сега казуса май не е такъв. За съжаление, сега казуса не е такъв. По-скоро е заставяне, елате, бъдете доброволци, което е меко казано неетично от страна на Министерството, тъй като специално по отношение на студентите 6-ти курс и специализантите дълги години техните искания за промяна в наредбата за специализация и всичко, което касае бъдещия им кариерен път, бива замитано под масата заради един или друг интереси. Тоест тук в момента и това, което и препоръка към младите лекари, е да си изтъргуват, с извинение, че така звучи, нали, но да си изтъргуват промените, които искат да настъпят в наредбата за специализациите, както и до медицинските власти, това те да заплатат
труда на всеки един лекар, който отива на първа линия като в кавички доброволец. Как ще коментирате онази част от бюджета за 2021, която касае сектор здравеопазване? 5 милиарда лева бюджет на Националната здравноосигурителна каса и прочие неща. Това е едно номинално увеличение спрямо предходната година. Ако го погледнем 2019 спрямо 2020, тогава увеличението беше от 9,1%, сега увеличението от около 7,1%, т.е. 2% надолу спад има. Сега това от една страна заради очакванията на касата, които са абсолютно логични за това, че ще има намаление на постъпленията от здравни осигуровки от хората, работещи в частния сектор. По думи на министъра на финансите Ананиев и по изчисления на НАП, към края на годината се очаква и броя на здравно неосигурените да се повиши с 15%. Тоест парите малко или много ще спаднат. Що се касае до обещанията, беше обещано всичките клинични пътеки да бъдат дигнати с средно с 10%. А от друга страна, това, което трябва да се изпълни спрямо бюджета, е да се дигнат и лимитите, болничните лимити. Тъй като се дигне цената на пътеките, лимита стои същия, той първо от една страна ще бъде много по-бързо запълнен и няма абсолютно никакъв логически смисъл в този аспект. Тоест, когато вдигаме пътеките, би трябвало да дигнем финансирането, би трябвало да се дигне и болничния лимит. Кажете ми, има ли други тестове, различни от PCR, които са по-евтини на пазара и също толкова достоверни? По отношение на тестовете, това по-скоро е въпрос за медицинските експерти. Аз мога да кажа, че има различни цени на различни производители на PCR тестове, като такива, които беше договорила касата средно, мисля, че ставаше въпрос за между 15 и 20 лева на тест, но в това влиза в самия тест в тази сума. Вече прилагането му, метода на изследване и всичко останало, това вече е въпрос на трактовка от всяка една от лабораториите. Да, аз знам, че не сте медицинско лице, а сте икономист, знам добре това, но ще ви кажа защо ви питам. Защото в момента, според мен, има много хора с симптоми, които просто отказват да си направят PCR тест, защото им е скъп. Това е много вероятно. Има от друга страна бързи тестове, които се предлагат. Между другото и в аптеките има тестове, които са... поне казва, че са с достоверността на PCR тест и се продават в аптечната мрежа, които са на по-ниска цена от това да отидеш в лаборатория в някоя болница или в лаборатория, в частна лаборатория извън болница. Тъй, че има и бързи тестове, има и такива, които се предлагат в аптеките. Тук е въпросът доколко достоверен и доколко считаме, че ще бъде достоверен дори PCR теста, след като на премиера 2 дни подред му бе правен PCR тест, който беше негативен, на третия ден излезе позитивен. Тоест, тук е и въпрос на медицинска експертиза. Между другото, важно е пациентите, които се притесняват, да разговарят на първо място със своето GP, със своя личен лекар, тъй като той може най-добре да прецени спрямо техните нужди, както и спрямо техните възможности, къде да ги препрати. А и нека не забравяме, че вече и личните лекари им бе позволено да дават направления за тестове, за PCR тестове, които са частично заплатени, частично или напълно заплатени от Националната каса. Държавата може ли да си го позволи това? Да покрие, безплатни PCR-и? Поне за момента може, но в крайна сметка, ако с темпа на заболеваемост нараства по начин, по който виждаме в момента, от страна на Лекарския съюз се изчислили, че това ще коства около 90 милиона горе върху бюджета за извънболнична помощ. Касата също така разполага и с резерв. Той не е добре, естествено, да бъде харчен веднага. Той е добре, след като излезе бюджета за 9 месечието, който се очаква тези дни да излезе от страна на касата, да се прецени дали този резерв да бъде разходван за извънболнична помощ, дали да бъде изразходван за лекарства или да бъде изразходван за болнична помощ. В края на миналия месец касата като бюджет, който е изхарчен във връзка с лечението на COVID-19, излезе с отчет, че около 6 милиона лева коства до края на миналия месец. Но ние знаем, че от тогава до сега случаите нараснаха поне 10 пъти. Така че тук е въпрос и на това в тази динамична обстановка, дали достатъчно бързо ще може да бъде съобразена и направена актуализация, ако има нужда от такава. Има предложение 10% от акцизите да отиват в Националната здравноосигурителна каса. Какъв би бил ефектът от това? Ефектът от това, между другото, това е съвсем, как се казва, и смислено предложение. Това е и
акцизите да отиват по предназначение, тъй като това не е единствено измислено в България като политика. Това е широко поддържана и споделена политика на европейско ниво, както и в щатите има подобен тип политики, регионализирани. Ефекта от това би означавало още половин милиард отгоре върху бюджета на, в бюджета на касата. Естествено, как ще бъде разпределен, ако го разпределим спрямо пропорционално спрямо това как е бюджета тази година, това означава още около 260 милиона за болнична помощ, около 100 милиона за извънболнична и около 160 милиона за лекарства. Това са 554 милиона, но това са 10% от постъплението от всички акцизи за 2019-та. За 2020 ще има динамика в тази картина, като се очаква намаление, леко намаление при акцизите, които са внесени в, в хазната от употребата на горива. Тъй като знаете, че на международните пазари имаше голяма флуктуация на цените на горивата следствие на множество фактори, тъй че там се очаква да има или леко намаление. Но когато говорим за акцизи от тютюн, там обикновено и по време на криза даже се покачва потреблението, колкото и да е нали, лошо, но се покачва потреблението на тютюневи изделия, също и също важи за акцизите, които влизат от алкохол. Тъй че ако тези 10% влязат, това значи 554 милиона отгоре, а другото, което значи, че това може едно стратегическо заделяне в, в следващите години, ако бъде внесено в закона и бъде установено по правилния начин, това значи, че всяка година съфинансиране ще идва по предназначение от акцизите и ще се знае, че от една страна събираемостта е много важна, т.е. НАП ще се наложи от още едно място да бъде натискан да събира акцизите, от друга страна правилното предназначение на акциза от една страна да ограничи употребата на даден вид вредна стока, от друга страна да спомогне за лечението на превенцията, лечението при профилактиката на заболяванията, свързани с употребата на тази стока. Е, добре, в целият този контекст, като наблюдавате системата, какви дефицити виждате, освен броя на лекарите, чисто физическия брой на лекарите? Дефицита от друга страна е по отношение на достъпа. Както сме си говорили много пъти, достъпа до лечение, когато говорим за достъп за доамбулаторно лечение. Това касае най-вече профилактиката и превенцията и недостатъчно добре финансираната извънболнична медицинска помощ, която по принцип трябва да поема по-леките случаи. Сега, всеки българин, когато се наложи да бъде лекуван за нещо, което може да бъде лекуван амбулаторно, много от случаите му се предлага той да бъде лекуван в болничната помощ, за да може пътеката, съответно, която е няколко пъти по-скъпа от това, което се заделя за извънболничната помощ, да бъде усвоена от дадената болница. Това от една страна натоварва болничното заведение, от друга страна натоварва пациента, тъй като вместо на следващия ден той да бъде оперативен и да бъде на работа, се налага да стои вкъщи или пък да стои в болница, което е по закон. Но в повечето случаи има негласна договорка той да бъде пускан от лечебното заведение. Тъй, че това е един от основните дефицити, т.е. натоварва се болничната помощ за сметка на извънболничната. От друга страна, говорейки за достъпа до лекарства, около 60-65% от доплащанията в системата на здравеопазване касаят лекарствата. И то касаят лекарствата, които са за сърдечно-съдови заболявания, от които страдат около 1,5 милиона граждани от българското население. Всеки един от тях и това, което касата реимбурсира, тя реимбурсира 25% от референтната стойност на тези медикаменти. Другите 75, грубо казано, се съфинансират от джоба на гражданите. Немалка част от хората, страдащи от сърдечно-съдови, както и от мозъчно-съдови заболявания, са в групата 65+, т.е. влизат в пенсионна възраст. Знаем каква е стойността на средната пенсия в България и тези граждани, особено по време на криза и извън тази криза, остават общо взето на произвола на съдбата за това да изберат дали да си купят хляб, дали да си заплатят тока или дали да си купят лекарства. Избират естествено най-гъвкавата стока, каквато именно в случая са лекарствата. Отпадането от лечение с медикаменти, следователно след това, води до много повече негативни ефекти за здравето на пациента, като влошаване на неговото състояние, налага се да влезе в болница и стойността на неговото лечение скача неимоверно няколко пъти. А да не говорим, че има и летален изход. Тъй, че по отношение до плащането за медикаменти също е нужно да се обърне внимание с оглед кризата, която предстои. Трябваше ли сега да бъдат спирани плановите операции? Това как ви изглежда?
Не, това е грешка. Както бяха спряни от март до май месец, това е, тогава беше от една страна, за да бъде подготвена системата да посрещне потока от пациенти, както и да се разбере повече до заболяването, т.е. и болници да бъдат пригодени. По отношение на това дали са пригодени болниците, вече в системата на лечебните заведения има изградена методика, както има изградени коридори, които касаят COVID и коридори, които касаят други заболявания, за да поемат пациентите. Спирането на планови операции реално спира и частично заплащането към даденото лечебно заведение. Министерството е казало, от страна на Министерството и каста има уверение, че те ще получат 85% от спрямо предходната година от лимитната дейност. Въпросът тук е, че с 85% те не могат да изплатят, някои от заведенията не могат да изплатят заплатите на тези лекари. Когато говорим пък за заболяванията, част от заболяванията могат да търпят забавяне от една до две седмици. Но много от тези забавяния от повече от една до две седмици могат да рефлектират негативно. Например, лечението на онкологични, на пациенти с онкологични заболявания, лечението на пациенти с сърдечно-съдови заболявания. Май и юни месец имаше информация от няколко от заведенията, които лекуват сърдечно-съдови заболявания, че идват пациенти с инфаркт, инсулт и с двете, с закъснение от една седмица до две седмици, нещо, което в нашата, дори в нашата система, която по принцип се води нереформирана, е невиждано и нечувано. Всяко едно подобно забавяне води до косвени жертви в системата на здравеопазването. Така че спирането на плановия прием е грешка в този момент. Да. Вие по какъв сценарий работите? За какво да се готвим? Да се готвим сега, както се казах, предикциите надявам се да не са черни, но да се готвим за една тежка зима в аспект на и освен COVID и другите грипове, които предстоят. По отношение на ръста на заболеваемостта, считам, нали, от тук, но и той статистиката скоро се очаква да излезе, че най-големия проблем поне към момента е това, че бяха отворени училища и детски градини и оттам има и голям ръст. Това и сочите изследванията в Европейския съюз. Така че тук въпрос е как ще се предприемат локално тези мерки, за да се запази ръста и тренда спрямо средните за Европейския съюз. Защото ако нарасне повече, това неминуемо ще рефлектира и върху заболеваемостта, върху човешки ресурс, т.е. на лекари, медицински сестри, всичките медицински работници, което пък ще влуши и системата на здравеопазването във всяка една друга насоченост. Тъй, че гражданите би следвало да спазват мерките, доколкото могат естествено, за да си опазим и цялата система здрава, доколкото може. Като споменахте грипа, защо нямаше ваксини, въобще не стигнаха до аптеките тази година? Част от ваксините бяха договорени. Ваксините за лица над 65 годишна възраст бяха и тяхното разпределение по аптеките бяха договорени още не този, а миналия петък. По отношение на техния достъп, това не успяха да обезпечат цялата система, тъй като от една страна из цяла Европа има огромна нужда от ваксини, има дефицит на ваксини в момента, тъй като в момента ваксинацията се препоръчва от всички здравни власти, що се касае до хората над 65 годишна възраст, които в най-голяма опасност, тъй че толкова е към момента успяло да бъде договорено. Има дефицит на европейско ниво и част от производителите на ваксини решават, че и по-големите пазари от друга страна същевременно са са по-желани. Тоест България е малък пазар, все пак се заделя нещо, пак има договореност, въпросът е до каква степен. И тук отново е ролята на касата да успее да договори в следващите месеци още ваксини, не само за които касаят хората над 65 годишна възраст, но и за хората, които желаят да се ваксинират доброволно.